Малко съм като домат. Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще правим нещо наистина интересно. Ще си намерим гадже. Не за мен, за героя ми. Да преди да се случи каквото и да било, ако искате още на GTA 5 мод ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, нещо много интересно правя, едно брутално раздаване в Instagram профилът ми. What? Не знаех, че джантите са ми долари. Интересно. Та, раздаването, както казах, е наистина много впечатляващо и хора, които са малко по-навътре с модата, говоря за неща, които се случват в интернет пространството, ще разберат за какво става дума и освен, че ще имат една невероятна възможност да спечелят нещо, което по принцип не може да се купи, ще могат и те да изкарат пари от това нещо. Аз лично съм се включил и направих всичко възможно, за да включа и вас в раздаването, така че няма да изгубите. А сега нещото, което трябва да направим, е да си намерим момиче, за да го викнем за наше гадже. Къде друга да бих могъл да открия готино момиче, освен на плажа? Ай, тая кикна корона! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, махам се от нея. Мац. Охо. Ай, тука има едно брутално трио. Я да погледнем сега кое ще бъде нашето. Тази... с къса коса е, не ме кефи. Тази е с... средно дълга майко, как се е опънала само. Обаче нещо, като я гледам в ръцете, не е добре момичето. Абе, защо с къси коси? Искам някоя с по-дълга коса. Ач! Тази е обвързана. О, ето тази тук е моята. Така, мадам, здравей. Ела де, искам да си мое гадже. Моля те. Добре, мисля, че успях да оправя проблема, защото модът реално не е работил до сега. И аз съм си търсил гадже без мода да работи, като в момента ако си мръдна камерата, нека направо даже продължим ето така, може да видите на минимапа, че имаме едни цифрички. Това реално са жените, с които аз мога да се заговоря. Чудно ми е дали ако отида на плажа ще се сменят. О, не, тази пуши, не. Тази не изглежда зле. Така, здравей, мадам. Хайде да си поиграем с тебе, така. Така, вече си ми гадже. О, как ги клати, майко мила. Мога сега да изменя дрехите, ако желая. Да видим. Гледайте само как се е изпекла много странно. Едно е била облечена с нещо. Добре де, за да не бъгна нещо, по-добре реално да я оставим така. О, как клекна. Нека си поговорим с тебе и да видим какви опции имаме за интеракции. Мога да я гушна. Ела тука. О! Мами на златна. Айде, те гушнем пак. Мога да я накарам да ме следва, ако не се лъжа. Айде де. Добре, следваме. Така, върви, робе мой! Върви! Ай, ще изчакам. Ще се хванем за ръчичка. Тя пък не иска. Пу! Значи, това нещо ми отне около един час да го подкарам. И сега, ако не работи както трябва, тази направо ще я убия. Добре, айде малко да изгорим калории. Тичай, тичай, тичай. То тук не го гледай, че ревнувам. Ще изкъртя зъбите само ако го загледаш. Така. Аз си изморих. Не знам за тебе. Ела, ела, по-близо. По-близо казах. Мога да я накарам да атакува. Атакувай този тук, защото те зяпа, давай. Атакувай го! Бой!
Жена мечта! Мога да я накарам да се самоатакува. Брей. Това ще бъде самоунищожение. Така. Айди, идвай с мене. И аз и жена ми ще превземем света. Дали сега? Така, тази кола е за нас, младеж, съжалявам, но трябва да изведа жената на среща. Качвай се. Опала. Мадам, идваме у нас. Гоним е полиция, леле. Сега ако ме спрат за проверка, ще накарам ти да се разправяш. Опа. Ето малко релейшншипа. Това е много добре. Е, сега като ми е изключен мапа, обаче аз не помня къде живея. А, батко, проблем. Абе, я чай малко, ще прекратя срещата. Надявам се да не следеш по време на движение. Оле. Две звезди, майко мила. Удариха ни. Не бой се, жено. А, къде отиде, ма? Да си избяга. Ей! Ама аз те карах към нас! Явно ще гледаме телевизия или интернет. Господа полицай! Не знам дали сте чували, но когато съм вкъщи, е зона къщичка. Нямате право да ме докосвате! Казах, нямате право да ме докосвате! Абе, вие какво не разбрахте, бе? Ей! Колата ми замина! Къщичка! А така, ще се научите вие. И аз сега да видим да звъннем на жената. Добре. Поискахме си среща. О, в нейната къща. Оле, имаме време. И сега си бра лайката, дай газ. Дай газ, бързо. Стоп. Имаме различни активитита, които можем да правим. А, имаме проблем обаче. Сега, как да разбера коя е тя? Твърде много... А! Майко! Ето това трябва да бъде реално. По принцип, преди така ми беше отбелязана на мапа. Тук обаче това нещо никъде не го виждам. Не знам. Това тук ли е или това там? Значи това тук ми е по-близо и мога първо него да чекна. Ох, за жалост обаче мода, понеже е по-реалистичен и ми изключва мапа, което е проблем. А така, това тук изчезна, значи е това тук. Еми, чудесно. Пътуваме посока Санди. Аз така и все още името не разбрах обаче. Поред вас хора ще се получат ли нещата? Ще си направим ли дете? Въпреки че имам две даже. Що не пречи за трето? То децата са щастие. И разход, разбира се. Али, стая барака, аз по-добре да бях взел хеликоптер. Карам, жакал. Добре. Той време много бързо тече. А, реални 8 минути ли са? Мисля, че двойно по-бързо минават секундите. То реално пък сега времето е точно на камерата ми. Всъщност вече няма реално мап. Мога да си преместя камерата от тази страна, за да гледате и за да гледате и вие времето, защото знам, че такива малки неща са важни за вас и понякога много обичате да мрънкате. Това, идваме нататъка, ще гледате времето. О, лелей! Май, няма стигна. Опа! Тази там. Иска да я повозя. Не. Не. Да те убива. Имам жена. Ако кача теб, ще спася теб. Но ще умра аз. А, в тази тук и барака живее. А, добре. В следващата барака. Не в тази. Някъде, ето там. На среднището. Олилей. Олилей. Ето в тази втората, да. Майко! Аз я взех от плажа, ама... Тогоркото момиче е дошло от тука на плаж в града. Няма лошо. Здрасти, Мацио!
За да вляза от тях, трябва да я вдигна на 40-то ниво. Майчице мила, ела тук да те гушна, бе, следур малък. О, каква страст! А. Къде отидох, бе? Бах, тях и апартамент! Тя ме затвори! А, добре. Викам си вещица. Ела тук та гушна още веднъж. А, то реално има значение дали ще използвам 7 или 9. Аз си мислих, че са едни и същи прегръдките. Така. Заповядай в колата и ще отидем на романтичен обяд. Или ще правим нещо друго. А, ще се качиш отзад. Добре, бе. Сладур. Значи, слушай са. Имаме вариант да те изведа на среща в гробищата. Имаме вариант и да те изведа на среща в планината. Кой избираш? Добре, аре, защото е първа среща, няма да започваме веднага с гробищата. Реално до там трябва да ходим пеша, така ли? Добре, добре. Сега ще паркираме тук. Догоре сме пеша. Малко да стегнеш дупето. Аз леко съм умрял, ама нищо. Заповядайте, как се казвате, госпожо? Ще вървите ли след мен или да хващам някоя друга? А така, ще слушате. Partner settings, outdate. Кой тия работа да ги включа? Мога да я накарам и да живее у нас. Още е рано. Нека не бързаме, нека всичко е за момента както си трябва. Ама много се бави, бе. Ще забързам малко. Тази Майя яла много Макдоналдс. Не от... най-атлетичните момичета май. Ще умра. Ари, бе. Значи... като ще я заподпукам... ай, си извадя една стъклена бутилка. Ач, там извади автомат. Не, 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 прибирам го, прибирам го! Моля се, не ме убивай! Пах ти гората жена, ватко! Аз си вара стъклена бутилка да я ръгам, тя та извади карабината. Харесва ми! Може и да се получи нещо между нас. Ама тия 40 нива как ще ги вдигаме, не знам. Значи, ако мислиш да ми харчиш парите, изобщо не си познала, защото имам към 2 милиарда. И една стотинка няма да похарча за тебе. Да ти е ясното и леле, каква яка гледка. Чш, жено, мисля, че време да те оставя. Влюбих се в града. Але, леле, и хеликоптерите. Айде бе. Той що толкова сдалеч. Той аз умрях. Почти стигнахме. Той реално мисля, че е точно тази сграда. Май, трябвало да дойдем с колата, не знам. Сега, ако се окаже, че е горе, направо ще я убия. О, не. О, не. Опа, полицията направи ПТП, така е цялата работа. Къде отиде жената, бе? Ехе, айде бе, маугли! Да. Това нещо е отгоре. Чудесно. Чайте да изчакам, че тя миличката ще се изгуби. Опа, айде пристигнахме, ама са имаме и стълби да изкачам. Аз тук те подготвям за армията, ти какво си мислиш? Аз съм полицай. Тай са, раз, два, раз, два. Ходом марш! Тръгвай бе! Какво ме гледаш? Няма само аз да катеря. Амаха, включвай 4 по 4. Дай, дай! Къде отиде? Май изостана. Ехо! Аха, добре, добре, добре. Вървим с горе-долу добро темпо. Ама, трябва да се научиш да си по-бърз от мен, иначе работата няма да стане. Значи, аз такива по-бавни, навсякъде мога ги намеря. Значи, до 10 секунди си тука. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А така, браво, браво, идвай сега. Ай, тука ще застанем. Айде, не, лана тука. Влез в кръга. Айде. Релаксираме с партньора. А как по-точно релаксираме? Един господ знае. Мога да свиря на китара. Ей, става една серенада. И ловец съм. И рибар съм. Не си впечатлена, добре. Така, мадам. 3, 2, 1, поздрав за тебе. А така, за Исус и за тебе, Дева Мария.
Значи след тази песен, ако не си сложиш халката, ти не си за мен. Еми, нека приключим с релакса и да минем към действията. Какво ще кажеш? Мале как се клатят? Мале! Добре, слушай са, взехте от село, има един обаче единствен проблем. Нафтата, бейби, е 3 лева и няма да те върна, така че казвам ти до свидания до този момент. Еми, да. Всъщност... Добре, добре, айде. Ще те гуща едно по-така, преди да си тръгнеш. Ела така. Ще изям. А така. Ще падна! Яша, бейби! Мога да я хвана за ръка. Хо-хо-хо! Я гледайте! Сърта пласна, аз пото и дупи. Знай си аз, знай си аз. Сега, моля да те прибера обаче. Еми добре, ай ще те върна. Нафтата е 3 лева, ама ще издължиш. Значи, това се пада до там, да речем 50 литра гориво. По 3 лева са 150 лева. Значи не знам колко ще ми вземеш на вечер, ама на мене трябва без пари. Тъй че, имаш една седмица да ми ги издължиш, ако не ще има лихва и ще трябва ми връщаш 200. Мале, ако можех да те плясна, ей тъй шай да те шибам. Малко по по-стръмния път ще слезем, че много калории изгорях. Але, мале, докато стигнем до долу, лошо ми е. Това ще отнеме много време. Тия срещи ще бъдат много продължителни. Значи за официална вечеря обаче ще трябва да те облекат, че така да ми ги клатиш тия балонки. Хората много ще зяпат, както казах, ревнив съм. Ще те загледа някой и ще трябва да ти поръчам да го убиеш. Всъщност това е добра идея. Ще се разберем всъщност. Може и така да те извеждам на срещи. Бре, бейби, до тука, натам сме с колата. Както и се да те прибирам, че бащата те търси. Значи след всичко, което преживях, мисля, че си заслужаваше да отделя един час и да накарам този мод да работи. А я да видим сега дали правилно съм запомнил. От тук втората къща и бейбито си е от тях. А така. Е, запомнил съм. Айде заповядай да те прибера. Ако искаш даже ще ти оправя леглото. Ама татенцето не ми дава да вляза. Съжалявам. Еми, тука, тука сме с тебе. Чата гушна. Ела така, А така. Добре, айде. Охо! Ласнах си я. Ще се видим скоро. Хайде, чао, чао, лека нощ. Прибирай се вкъщи, бей, змей. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало и да ви е бил интересен. Ако искате още на този мод, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.